Здравейте, драги приятели на здравословното хранене! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни, интересни и бързи рецепти. Сега, поради това, че преди малко заснех една рецепта за хляб от просо и лимец, соден хляб, и има такова толкова много хляб, който трябва да бъде изяден от екипа на Доброхран, реших да заснема една лютеница, която да е в помощ към тази задача. И тази лютеница ще наречем лютеница от каквото има. И сега да видим какво има, то не е малко. Имаме моркови, чесън, сушени домати. Това е пулпата от една друга рецепта, която заснех преди малко, за орехово мляко. Това е смлян кориандър, смлян босилек, кимьон, ябълков оцет, а това е сусамов тахан с смляно ленено семе, умесени, и за това е имало рецепта в Доброхран, може да я видите. А в тази мелничка има синап. И в лютеницата ще смеля малко семенца от синап. Всичко започва с слагането на продуктите в блендера. Морковите съм ги нарязал за удобство. Сушените домати, които са предварително накиснати във вода. Така стават по-меки, освен това им пада солта. Пулпата от орехи. Орехите бяха предварително накиснати във вода, така че те имат хубав млечен вкус. Една лъжичка от ленено сусамовия тахан. Разумно количество подправки. Кимьон, смлян кориандър, босилек, синапено семе, и ябълков оцет. Както предполагам се досещате, сега следва всичко това да се смели много добре до получаването на гладка еднородна смес, в случая лютеница от каквото има. Ще си помагам с буталото, за да не се налага да слагам вода. Нека смилането на лютеницата да започне. Малко почивка на блендера, а ако знаете как ухае и с този много вкусен хляб, след малко за екипа на Доброхран ще има едно малко тържество по случай 90 и почти 100-ния брой. Наложи се да прекъсна за малко, за да отида да взема червен пипер. Защото все пак в една лютеница аромата на чушки е важен. И понеже сега нямам чушки, но имам червен пипер, ще сложа две препълнени чайни лъжички, даже три. Готово! Сега ароматът ще се дообогати с червения пипер и една малка кафяна чашка вода. Все пак е доста сухо, а искам да се смели по-добре. Нашата многоароматна лютеница с име лютеница от каквото има е готова. Сега следва една приятна част, по-приятна за водещи, отколкото за зрителите. Просто лютеницата е фантастична. Много добре се е получила. Препоръчвам ви да се опитате да я направите. Ако е необходимо, сложете малко повече вода. Аз съм доволен от консистенцията, защото тя, въпреки че е суха, е смляна много добре. Сега предстои да слеем този чудесен хляб от просо, лимец, сода и лимон
с тази лютеница, която току-що направихме. Екипът на Доброхран ви пожелава всичко най-добро и до нови срещи!